Изминаха няколко дни от събитието на Apple и след като осмислих новите операционни системи и изкуствения интелект, който ни показаха от компанията, реших, че е време да направя това по-дълго видео, в което да разкажа за всичко, което видях по време на събитието. Останете до края на това видео, защото накрая ще ви споделя и мислите на някои от умовете на нашето време, технологични, и какво мислят те за новите операционни системи и най-вече за изкуствения интелект на Apple. Събитието, както винаги, започна с много интересно интро, типично в стил Apple, и веднага след това грандиозно начало. На фокус беше Тим Кук, който ни разказа колко доволни са в Apple от това, че разработчиците правят все повече и по-интересни апликейшени всяка година. А те пък от своя страна дават все по-добри инструменти, за да могат да се правят тези апликейшени. Естествено, похвали Apple TV Plus и колко добра е платформата, колко много филми има в нея и така нататък, което всъщност е самата истина. В платформата има някои много добри заглавия, както на сериали, така и на филми. Първата операционна система, за която говориха, беше Vision OS. За времето на съществуване на операционната система и Apple Vision Pro вече има създадени над 2000 апликейшена, което е супер. Vision OS 2.0 е с по-скоро козметични промени, но въпреки всичко те не са лоши. Вече имаме галерия, от която може да правим пространствени снимки, които изглеждат по-живи и реални. С кликане само върху един бутон можете да направите всяка ваша снимка да изглежда много по-жива, с повече дълбочина в нея и естествено можете да споделите всички тези снимки с SharePlay в приложението снимки с вашите познати и приятели. Друго ново е, че вече има нови жестове, с които можете да управлявате Vision Pro, а Mac Virtual Display става все по-голям дисплей и с по-висока резолюция, като може да стигне до ултраширок дисплей, който е с еквивалент на 2 4K монитора, разположени един до друг. Към новата операционна система и Travel Mode се добавя и поддръжка на влак, което означава, че вече може да гледате филми както в киносалон, не само в самолет. И най-важното съобщение за Apple Vision Pro е, че от Apple добавят още няколко държави, където официално ще се продава и поддържат очилата на Apple. Китай, Япония, Сингапур, Австралия, Канада, Франция, Германия и Англия. iOS 18 е следващото, през което минаха на събитието на Apple, и въпреки че вече направих видеа за операционната система в канала, за да следвам реда на събитието, ще мина и през тази операционна система. В началния екран вече може да подреждате иконите си навсякъде. Може да променяте цветовете на всички икони. Контролният център е променен много и вече можете да слайдвате между различни екрани и възможности надолу и нагоре, като има много нови контроли, които може да добавите. Самите контроли могат да бъдат променени много лесно и бързо, като големина. Локскрина също е променен и двата бутона вляво и дясно, фенерчето и камерата, вече могат да се променят и там да се слагат всички тези контроли от контролния център. Също може да правите и с Action бутона при iPhone 15 Pro серията. Вече има възможност да заключваме апликейшени с Face ID, също така и да ги скриваме. В апликейшена съобщения вече може да използвате всички емоджита и стикери, можете да изпращате съобщения по-късно, да форматирате текст, да използвате ефекти на определен текст. Вече може да се изпращат съобщения през сателит, стига смартфона и мястото, на което се намирате, да поддържат тази услуга. При Email Application ще могат да се приоритизират съобщения и да се организират така, че да може лесно да управлявате всичките си акаунти. При Application карти вече ще има топографски карти и подробни мрежи от пътеки и туристически маршрути. При Application Wallet или на български портфейл ще има нова функция Tap to Cash, благодарение на която бързо и лесно ще могат да се обменят пари с Apple Cash. За съжаление, топографските карти Tap to Cash няма да работят у нас. За картите, дори и да ги има, аз лично не бих разчитал на тях. Пробвайте да пътувате из България с картите на Apple и ще видите какво имам предвид. Поне на този етап. Снимки. Тук апдейта е може би най-големия досега в апликейшъна. Това е основният дизайн, който ще виждате, когато отворите апликейшъна. Вече има различни опции и филтри, които можете да използвате в апликейшъна снимки.
При скролване надолу ще видите всички папки, които имате създадени, в които са групирани различни снимки, хора, животни и така нататък. Когато сте в началния екран, може да скролвате наляво и надясно основните си снимки, като там пак ще намирате различни групи. Слушалките на Apple. AirPods получават функция, благодарение на която при прозвъняване вече ще може да се отговаря или отказва разговор с кимане с глава. AirPods Pro ще получат Voice Isolation, Home и tvOS. Ако някога сте се чудили докато гледате филм, кой беше този актьор или коя беше тази песен, Apple въвеждат Insight. Плъзгате с пръст по дистанционното и ви се показва информация за актьора на екрана и музиката, която върви, като директно можете да добавите музиката в Apple Music и да слушате след това. На събитието си след това Apple показаха WatchOS. Натоварване по време на тренировка е една от новите функции, като измерването тук става благодарение на калориметрични данни, които се измерват по време на тренировка, като сърдечен ритъм, темпо, надморска височина, плюс личните данни, като тегло и възраст. А можете и да регулирате трудността. Апликейшън на здраве при WatchOS също е обновен. Тук имаме ново приложение, където ежедневно можете да проверявате здравословното си състояние и да изследвате най-важните си здравни показатели, буквално с един поглед. Като при промяна на показателите те ще бъдат изнесени на преден план, за да забележите тези промени и ще се сравняват с тези от предната седмица. Също така ще получите и нотификации с информация за здравето през изминалата седмица и какво да промените в него, ако се налага. Smart Stack получихме миналата година с последната операционна система, а при новата операционна система той става по-интелигентен и получава повече уиджети. Време беше за таблетите и iPadOS. iPadOS 18 носи почти всичко, което видяхме при iOS 18. Има някои промени при апликейшъна за телевизия, като както виждате може да се променя лентата с разделите, която става странична и можете да персонализирате части от нея, за да ги правите по-достъпни. Интересна промяна в SharePlay е, че можете да рисувате върху екрана си, за да покажете какво да направи човека отсреща или директно да поискате разрешение вие да поемете управлението на таблета или смартфона отдалечено. И вече имаме калкулатор при iPad. И не само. Math Notes е нова възможност, благодарение на която ще можете да решавате сложни задачи без никакъв проблем, като тази нова функция ще работи и в Notes. Ръкописа в Notes също получава подобрение, благодарение на новата функция Smart Script, която ще подобрява външния вид на изреченията ви, като ги прави естетически красиви, поправя грешки и други подобни. Новата операционна система за компютрите на Apple се нарича macOS Sequoia. Тук получавате всичко от iPad и iPhone плюс нещо ново. iPhone Mirroring. Да, тази стара функция при някои други брандове, но нова за Apple е супер удобна. Благодарение на тази функция ще имаме пълен достъп до iPhone, без дори той да е до нас. Можете да правите всичко на Mac-а си, все едно ползвате смартфона си. Дори можете да получавате всички нотификейшени от iPhone-а директно на Mac-а. Друго, което представиха на събитието при macOS е, че можете да поставите няколко прозореца, от Apple не ги наричат така. Windows е забранена дума. Плочки им казват. Видеоконференциите също са подобрени. Вече можете да видите какво ще споделите от екрана си, преди реално да го направите. Password Application, който ви показах в видеото за iOS 18, го има и за Mac, и за iPad, Vision Pro, дори и за Windows. Safari браузърът на Apple вече има акценти, като използвайки машинно обучение, Safari открива подходяща информация за вас и я извежда докато разглеждате. Тук вече имаме и нов редизайн на Reader, който премахва всичко, което ви разсейва от страницата, която четете в момента, като дори включва резюме до статията. С Viewer пък при откриване на видео, то ще се поставя в центъра, за да можете да го разгледате спокойно, като използвате и функцията картина в картината. И тук някъде се появи Тим Кук, който обяви Apple Intelligence. AI на Apple ще даде много нови възможности на нашите компютри, нашите таблети и iPhone естествено. Той ще подобри взаимодействията между апликейшените, като ще им позволи да работят много по-добре заедно и да подпомагат нашия живот. Например, AI ще може да приоритизира вашите нотификейшени или известия,
като ще се постарая да не пропускате нещо важно. Благодарение на Apple Intelligence ще имате нови инструменти за писане, като ще имате достъп до тях в цялата система. Тези инструменти, както казаха от Apple, ще могат да пренаписват, коригират и обобщават текст вместо вас. Най-после ще започна да получавам грамотно написани имейли. Ще можете да персонализирате снимките на хората, с които си говорите, като Apple Intelligence ще взима снимките от галерията ви, ще ги анимира и готово. Новата снимка за поздрав за рожден ден е налична. Ще могат да се създават снимки в 3 различни стила – скица, илюстрация и анимация. И това ще е навсякъде в цялата система. Друго, което ще може да прави Apple Intelligence е да предприема действия в цялата система между приложенията. Ето и примера, който дадоха от Apple. Изтегли файловете, които Джос сподели с мен миналата седмица, или покажи ми всички снимки на мама, Оливия и мен. И всичко това ще работи, поне според Apple. И последно, макар и не на последно място, е нашия личен контекст. И ето примера, представете си, че една от срещите е пренасочена за късния следобед и това е възможно да попречи да се стигне на време за представлението на детето. Apple Intelligence може да помогне, като разбере коя е дъщерята, подробности за пиесата, часа и мястото на срещата и прогнозния трафик между офиса и театъра. Като в случая дори не е нужно да предавате всички подробности от живота си, за да се случи това. Apple Intelligence върви ръка за ръка с мощна поверителност. Поне според Apple. Обработката се случва на устройството ви, като всичко това е дълбоко интегрирано както в хардуера, така и в софтуера и апликейшените. Идеята на Apple е Apple Intelligence да има достъп до вашите лични данни без да ги събира. Ако обаче имате нужда от повече мощ от тази, която имате в смартфона си, сървърите могат да помогнат, но те събират информация. Как да се случи тогава? С помощта на Private Cloud Compute, който позволява на Apple Intelligence да променя и мащабира изчислителния си капацитет и да използва още по-големи базирани на сървъри модели за по-сложни заявки, като поне според Apple това нещо ще защитава нашата поверителност. Да им вярваме ли? Според тях, тези модели са създадени на сървъри, които са специално за Apple Silicon. Когато направите заявка, Apple Intelligence анализира дали информацията може да бъде обработена на устройството и ако се нуждае от по-голям изчислителен капацитет, то идва от Private Cloud Compute, като изпраща натам само нужните данни. И така, какво можем да правим с всичко това? Изкуственият интелект на Apple ще бъде в Siri, а Siri ще разбере информацията на екрана ви, защото Apple Intelligence ще я предостави. А Siri ще извърши действието. Например, приятел ви изпраща новия си адрес в съобщение и единственото, което трябва да направите е да кажете на Siri да го добави към неговата контактна форма и вуаля! Siri ще разбира много от работата с нашите приложения. Например, ще можете да кажете покажи ми снимка на някой, в случая Стейси с розово палто в Ню Йорк и готово. Благодарение на AppIntense API, разработчиците ще могат да направят външни апликейшени да работят по този начин с Siri. Siri ще може да купува билети, да заявява хотел за вашата почивка, ще може да прави доста неща. Поне според Apple. Част от функциите, през които минах по-горе за iPhone и iPad, реално ще се случват благодарение на Apple Intelligence или Siri. И сега най-доброто. Apple Intelligence ще се предлага напълно безплатно с iOS 18, iPadOS 18 и macOS Sequoia. Apple интегрират и други инструменти директно, за да не се налага да прескачаме към външни приложения, като започват с ChatGPT, като Siri също ще може да използва експертизата на ChatGPT. Естествено, всички ние ще контролираме кога да се използва ChatGPT и кога не. И това е всичко, което Apple показаха на събитието си. Мисля, че минах бързичко през всичко, което видяхме на WWDC и за мен лично това е може би най-доброто WWDC, които съм гледал до сега. Веднага след събитието в X, бившия Twitter, Илон Мъск започна тирада от хейт съобщения към Apple. Мъск включително заяви, че ще забрани на служителите си да внасят в офисите му каквито и да е устройства на Apple. Според него това криптиране на сървърно ниво и лична информация е невъзможно.
Мъск обвини Apple, че не са достатъчно умни, за да направят собствен изкуствен интелект и за това се възползват от чуж. А думите му буквално бяха: Apple нямат представа какво се случва с вашите данни след като ги предадат на OpenAI. А ето какво каза по Bloomberg Возняк, след като водещата го попита какво мисли за събитието и дали е впечатлен. Pardon? So you were impressed, safe to say? Oh, well, no. Impressed with what was all different softwares, versions of the operating system and changes in AI. I was impressed with the demos. I always am, but I still believe strongly you should try it and find out after it's over, what works, what doesn't, what didn't come through the way you expected it to. I especially am afraid of whenever it's some kind of AI is speaking for me. I want to be myself, and I want to be the one speaking. But all the demos today were pretty much, you had a choice to circle some little area and let it go and do its magical wonders, or rewrite something, and you chose to do it, what it was supposed to do, and that means you're looking at the result and determining as a human. How does that make it work? So this is one more type of AI, Apple Intelligence. I have AI myself, actual intelligence. А вие какво мислите за събитието и за новите функции на Apple и за най-вече Apple Intelligence? Ще ви накара ли това да смените смартфона си с нов, за да може да използвате AI на Apple? Аз съм съгласен с Возняк. На презентация нещата винаги изглеждат много красиво, но нека да видим в реалния живот кое как ще работи и най-вече кое колко ще бъде полезно за всеки един от нас. И да не забравя, в Facebook групите отново започнаха да излизат съобщения като ето това. През последните години операционните системи на Apple, особено iOS, стават все по-малко бъгави и все по-малко лагват, когато става въпрос за бета версии. Но въпреки всичко, това е първа бета за разработчици. Не я инсталирайте на основния си смартфон, тя няма как да няма проблеми. Няма как да е перфектна, батериите греят, съответно се получават различни лагове, бъгове. При един може да работи много добре, но при друг може да не е точно така. Смартфоните могат да са различни, апликейшените, които са инсталирани 100% не са едни и същи, така че, за да нямате проблеми, изчакайте малко, поне да дойде някоя следваща бета, където повечето от нещата ще бъдат изчистени и не бързайте с първата, пак казвам, ако това е основният ви смартфон. Ако имате някой останал стар смартфон, който искате просто да видите как изглежда новата бета, няма никакъв проблем, може да я инсталирате и да я използвате и да се порадвате на новостите. Това беше всичко от мен. Ако видеото ви е харесало, ударете по един палец нагоре, споделете го с приятел и не забравяйте да последвате канала с камбанката. Чао и до следващия път! Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятел, на който също ще бъде полезно. Харесайте и моята Facebook страница, Instagram профил и профил в TikTok. Мисля, че също ще ви бъдат полезни. Ако работата ми ви харесва, можете да ме подкрепите в Patreon или просто да ми купите кафе. Благодаря ви!